Срещаме се с Даниел и Радослав, доскоро стажант лекари, а отскоро доброволци в инфекциозната клиника на ВМА. Ние помагаме на специалистите, които са там, с всичко, което е в нашата компетенция, с цел да облекчим тяхната работа. Извършваме прегледи, снемаме анамнеза и съответно взимаме и проби. А пробите са за коронавирус. Взимаме носогърлен секрет, носоглътка и гърлен секрет, като е не особено сложно. А болезнено ли е за самия пациент? Неприятно е. Първоначално пациентите се радват, когато разбира, че няма да им взимаме кръв, но самия от носоглътката е малко неприятно, тъй като самата процедура изисква малко по-навътре да бръкнем със самия тампон. Имаме досег до всеки, който идва да се изследва и част от тях се оказват положителни в последствие. Ние не знаем в момента, в който им взимаме проби. Може би било неразумно, ако никой не се притеснява, но когато човек разполага с правилните предпазни средства и обучение, каквито тук има, няма нищо притеснително. Като тях, доброволци са още десетки хора с една цел – да помагат на медиците в борбата с невидимия враг. Това, което прави оперативния щаб, е с изключително адекватни мерки и трябва абсолютно да се довериме на тях, защото ситуацията е сериозна, а може да бъде още по-сериозна. Затова наистина трябва да сме внимателни и изпълнителни. А отговорността остава на всеки от нас.